संतरे और बैगरी उसमें ने वो i dneska намерихме една изоставена къща и сега ще ходим в нея. Ще отиваме там. И ще се... Чакай, ама снимай малко. Гледай сега какво правя. Снимай, бърнем на по... И гледай сега какво правя. Ето това се казва човекът. Професионалист по кантарене. Никой не може така като него. Гледай, гледай, гледай. Аси! Казвам ми хора, никой не може като него да направи. Никой. Ар да ходим на тъй място. Добре. Ама не снимай си на себе си, бе. Не снимай с тебе. Я дай за малко да ходим. Да. Хора, ще се върнем след малко. Ето хора. Хайде по-бързо, шо? Добре. Ама дай му газ. И след малко ще се върна. Така хора, почнах. На инерция съм. И пак не ма настига. Хайде бе! Значи хора още малко не остана. Хайде по-бързо е. Давай, давай. Иди го по средата на пътя. Тир, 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 тир идва. Спри. Да, видях. Хайде, давай, давай, давай. Е, ние вече стигнахме. Е, там. Чакай. Те не само да се махнат от ние хора. Е, там ще влезе. Гледайте. Малко ще върне да се махнат хората. Така хора минават. Малко ще минем. Така хора, влизаме. Майко. Майта в джунгла. Да, фак. Страх те е. Тоже качи има духове. Няма страшно е. Както стана, както стана с кот Стянко? Птичките. Майко. Ела поне там да влезем и влизам. Бягай! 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 What the fuck? What the fuck? Ура! Видяхте ли? Чухте ли? Ей, там... Хора, утре ще влезем вътре. Бъ, пшш, 70 абоната и влизаме. Майко, хора... Хора, ще се видим до другият клип. Довиждане. 70 абоната и влизаме вътре. И чао. До другият клип.